заминавате и играете във Вего. Аз това не мога да го допусна и няма да го допусна. Че отбора може да фалира. Ще се боря с зъби и с ногти, с приятели, които искат да помагат, да се направи един читав, ясен, прозрачен клуб, какъвто играе и какъвто заслужава ЦСКА. Искам един читав клуб, един прозрачен клуб, какъвто е ЦСКА. Знам, че ситуацията е много тежка. Ще направят всичко възможно отборът да не пострада. Феновете да не страдат. Това е на ръце. Да. Това е моето желание от първи ден, когато съм в ЦСКА. Не мога аз да гледам ЦСКА за самота по две групи, по стадиона, където няма и мрежи по вратите. И това няма да го допусна. Не съм Ботев Пловдив да играя с Сопот лиценза, нали? Когато се професионален футбол,